Истините са равни на лъжи. Затова ние ви казваме истината такава каквато е. Всеки делничен ден от 14 часа и от 18 часа. Слушайте по Радио 42. Дезинформационната емисия. Емисията, в която ви казваме това, което другите не смеят да ви го кажат на глас. А сега, уважаеми слушатели, ще ви запозная с един мега скандал. Една мега скандална информация, която е от така наречените атлантически ценности и идеали. Щата Калифорния узакони детската проституция. Губернаторът Джери Браун е подписал закон, който декриминализира в щата проституцията, извършвана от малолетни и непълнолетни, т.е. под 18 години. Какво повече има да коментираме? И сега ми се ще да ви прочета едно нещо, което е свързано с нашата история. Че в момента България е пред, може би, четвърта национална катастрофа, ако не се окаже, че всъщност в момента сме в такава национална катастрофа. Предният такъв провал на България беше влизането в Първата световна война, въпреки мнението на народа. Поредният грандиозен провал на правителството поради разминаване с мнението на народа се случи през 1913-1914 година. Тогава са проведени избори, които да определят на чия страна да се присъедини България във войната. Изборите са спечелени с внушително мнозинство от проруските сили, които искат да сме на страната на Русия, Англия и Франция, т.е. на страната на Антантата. Въпреки изборния резултат обаче, цар Фердинанд, който искам да ви припомня, че не е българин, а е мръсен шваба, не сменя правителството, а оставя на загубилия изборите Васил Радославов да управлява. А самото Народно събрание е обявено за нежизнеспособно и е разпуснато още преди първото му заседание. Правят се нови избори и на тях правителството на Радославов извършва огромни фалшификации, подобни на тези фалшификации, които редовно извършват ГЕРБ. Най-важното обаче е, че точно след тези фалшификации връщат правата на бейовете в Западна Тракия, която току-що е освободена от турско робство. Т.е. там фактически се връща турското робство. Връщат им се мюсюлманските имена и с тези изборни схеми, които задминават и най-смелите мечти на Цецо, Радославов печели трудна победа и малко по-късно въвлича страната в Първата световна война, а оттам и в националната катастрофа. Естествено, след като сме на страната на Германия, логично е, че тогава и губиме. Резултатът го знаем всички. Радославов и Фердинанд накрая бягат при покровителите си в чужбина, а народът плаща високата цена на непогрешимите си управници. Сходствата и приликите с съвременността не са случайни, защото историята има принципа да се повтаря. И в момента сме изправени точно пред такъв избор. Не политически избор, а точно пред една такава дилема. И от Радио 42 ще напомним, че е време българите наистина най-сетне да се събудиме, да изметеме тези бокуци от това правителство и да сложиме нормални, отговорни, осъзнати хора, които да управляват страната не като някакви господари, а като служители на народа. Защото трябва да си припомним по Конституция, която така или иначе не функционира, но все пак по Конституция правителството не е господарят на народа, а народът е същинският господар. Това го имаше в крайна сметка и в един филм "Господин за един ден".
За съжаление обаче всичко остава една утопия, всичко остава една проформа. Време е обаче вече да наложим нещата такива каквито са. И Борисов и цялата му компания от американски и евроатлантически педерас настроени и тъй нататъка трябва да бъдат разкарани не само от политиката, а въобще от България. Да не кажа силна приказка, но според мен и от лицето на земята. А сега нека да се опитаме да разберем какво точно означават думите на Бойко Борисов, че ще се откаже от властта, ако на изборите не спечелят най-много гласове. Бойко Борисов. На първи тур съм казал, че ако ГЕРБ не завърши първи на тези избори, още вечерта подаваме оставка. Колегите не могат да схванат изявлението на Бойко Борисов, че ако не спечелят най-много гласове, ще подаде оставка. То не е от благородни подбуди, а послание. Послание към цялата армия от държавни чиновници, кметове и лапачи на държавни пари, включително и на частни фирми, свързани с ГЕРБ и с Борисов. Посланието гласи: падна ли аз, падате и вие и край на парите. Това означава пълна мобилизация, включваща десетници, стотници, пари за цигани, пари за турци, пари за вкарване на допълнителни гласоподаватели, пари за избирателни комисии, заплахи, рекет. И сега се разбира смисъла на миналогодишните избори за кметове и зора да контролират всички областни градове. И днеска ми се иска да ви припомня, че от 20 часа пред площад Света Неделя в София започва протест срещу нелегалните пришълци от Азия и Африка. Денят и часът и мястото, от което българските граждани ще изкажем нашето несъгласие за подмяната на етнонаселението в България, е днес, се казва в съобщение във Фейсбук. Днес яростно трябва да защитим от антибългарския министър Бъчварова българите. Това е денят, часът и мястото, от което българските граждани ще настояваме да бъде построена ограда на границата с Турция и да бъде спрян веднъж и завинаги инвазионния натиск на нелегални мигранти в страната ни. Днес е денят и часът и мястото, от което българските граждани ще настояваме центърът на столицата ни, както и всички български градове и села, да бъдат изчистени от нелегалните пришълци, които да бъдат затворени в лагери от затворен тип и поетапно да бъдат връщани там, откъдето са дошли. И така до закриването на всички лагери на българска територия. Днес е денят и часът и мястото, от което българските граждани ще искаме незабавна оставка на национално предателското правителство на ГЕРБ, во главе с главните виновници за разгорялата се криза с нелегални мигранти, която е на път да стане катастрофа. Борисов и Бъчварова трябва да си ходят. Това е денят, часът и мястото, от което българските граждани ще искаме закриването на всички субсидирани от чужбина антибългарски подривни неправителствени организации, например като Българският Хелзински комитет, Отворено общество, Америка за България, които вече открито, видимо и яростно работят против българският народ и държава. Днес е денят и това е часът и мястото, от което българските граждани ще настояваме за суспендиране на всички вредни за държавата ни и подписани от горе споменатите национални предатели споразумения, като Дъблин 1 и 2 и Стокхолмската програма. Това е денят и часът и мястото, от което българските граждани ще искаме да се разреши на българските граждани да се самоорганизират с цел охрана на градовете, селата и границата ни. Това е денят, часът и мястото, от което българските граждани ще искаме изгонването на турските и саудитските агенти от българското
главно мюфтийство и разследването на главния мюфтия и приближените му за връзки с радикални, лахабитски и джихадистски организации. Това е денят, часът и мястото, от което българските граждани ще се изправим, за да защитим родината ни и бъдещето на децата ни. Българи, присъединете се! Нека спасим България, преди да е станало прекалено късно. И да припомним, протеста започва от 20 часа и тръгва от площад Света Неделя в София. Това беше дезинформационната емисия на Радио 42. Останете с нашата музикална програма и не забравяйте, че от 9 часа ви очаква руска дискотека с Собейро, Господин Алфа и Рустан Маняков, разбира се. От земята българска един камен не давам. Така казах. И така ще бъде.